Здравейте, приятели! Аз съм Мартин Гърбов. Днес има лека промяна на графика. Така че аз ще ви водя тренировката. И тя ще бъде, разбира се, ден първи. Понеделник, бедра и гърди. Аз съм привърженик на базови упражнения, така че за бедра ще правим крякане и напади, след което ще преминем към гърди с лице и опори. При това трябва да направим винаги, започваме с загрявка на цялото тяло, за да се предпазим от травми и да подготвим мускулатурата за тренировка. Започваме с врат. По 5 пъти на всяка страна. Обратно. 1, 2, 3, 4, 5. Преминаваме към рамене. 5 пъти напред. 2, 3, 4, 5. И обратно. 1, 2, 3, 4, 5. В принцип, повторяват се между 5 и 10. 10 е по-добре, но зависимо от това залът дали е 100 или не, може да намалим малко бързо, така че 5 са добре. Минаваме към лакти. Обратно. Кики. Кръст. Колене и плезени, два квадратца един до друг и въртеливи движения по 5 на всяка страна. И обратно. И нашата съгрявка приключи. Сега започваме с крякането. Има два вида разкрач по време на кряк. Единият е тесен разкрач, когато широчината на разкрача е колкото широчината на раменете, тогава участват като цяло всички мускулни групи на бедрата доравно. Когато обаче искаме да наблегнем на седалищните мускули, тогава вземаме широк разкрач, така наречения трибойски клек, т.е. с широк разкрач и тогава активно участват седалищните мускули. Не случайно, ако сте гледали повечето силови бойци, както ще ми мисли, те са с доста добре изтезени. Мистер Триал. Широк разкрач. Поставяте си ръката малко по-широко от широчината на раменете, както съм взел това с момента стойката. Изпъчвате гърдите максимално напред. Главата е напред и леко нагоре и през цялото време поддържате тази стойка. И започваме първо без тежест, първо загряваща серия, а след това може да държите напред, може да ги държите и на кръст. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 12, 13, 14, 15. Първата загряваща серия сме направили. Отиваме се около 30 секунди. И преминаваме към първата работна серия. В случая, нали се поддържаме материали и може да използвате, ако имате гирички или бутилки с вода. Но ако желаете да отварите наистина активно седалищните мускули и те да растат и се получи така нареченото бразилско дупе, тогава трябва да ги натоварвате доста сериозно с тежест, с която не може да направите повече от 10-12 повторения и дължино с тренировъчен партньор. Така че пристъпваме към първа серия. Само да подчертая, че когато крякате, крякате до-долу. Това е лек-лек. Тогава активно участват седалищните мускули.
взимаме гиричките, слагаме ги на раменете и започваме до отказ. Ще направим общо 5 серии с почивки от по една минута. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, единайсет, дванайсет, тринайсет, четиринайсет, петнайсет, шестнайсет, седемнайсет, осемнайсет, деветнайсет, двайсет, двайсет и едно, двайсет и две, двайсет и три, двайсет и четири, двайсет и пет, двайсет и шест, двайсет и седем, двайсет и осем, двайсет и девет, тридесет. Тридесет и едно, тридесет и две, тридесет и три, тридесет и четири, тридесет и пет, 36, 37, 38, 39, 40. Ставаме гиричките, отиваме около една минута. По време на почивката може да си разтягате. Това се действа за по-доброто снабдяване на мускулите. Вие си попадал от травми, когато разтягате, винаги гледайте мускулатурата да я загрява, защото тогава мускулът е много по-гъвкав. Още 4 серии. До откъс, когато изпълняваме упражнението, също не е никак лесно. Но пак казвам, така просто тонизирате мускулатурата, тя е стегната. Но за да развитите растеж на седалищните мускули, трябва активно да ги натоварвате с тежест, с която не може да направите повече от 10-12 повторения. На макс, последните 4-5 повторения, те са супер съществени. С тренировачи от партньори. И преминаваме към серия номер 2. Слагаме гиричките. Раменете или бутилки, каквото има. И тръгваме до отказ. Максимален отказ. Дишваме, издишваме. Дишвайте максимално надолу. И дишвайте максимално нагоре, като не използвате инерция нито надолу, нито нагоре, нито пружинации. Две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Почиваме се отново една минута. Съвсем нормално е, и трябва да бъде така, при всяка една следваща работна серия, силата и мускулатурата пада, така се влагате на макс. Супер неправилно е да направите всичките си работни серии с една съща работна тежест и с едни и същи повторения. Ако правите така, това означава, че не се влагате максимално в всяко едно повторение и оттам, разбира се, ефектът ще е много по-малък. Така че, както виждате, на първата серия направих 40 повторения, сега паднах на 30, още станат и пак 40. Това беше максимума. Така, още малко почивка и пристъпваме към серия номер 3. Взимаме гиричките,
Широк разкрач. Лазно на пети нагоре. Ето нагоре. Шукам кръста и започваме. Едно. Две. Вижте. Три. Полегка и готово. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Девет. Десет. Единайсет. Дванайсет. Тринайсет. Четиринайсет. Петнайсет. Шестнайсет. Седемнайсет. Осемнайсет. Деветнайсет. Двайсет. Двайсет има. Така, както виждате, силата и издържаността започват да падат, което означава, че се влагам максимално във всяко едно повторение. Така че, приключихме си седем номер 3. Почиваме си по една минута. Ако имате някакви въпроси, може да ги зададете като коментар под това видеото. И аз ще се постарам да ви отговоря след като приключим с тренировката. Докато си почивате, пак казвам, може да разтягате задната част на бедрата. Така. Така запазвате и гъвкавостта на мускулите. И остава още две серии. И пристъпваме към серия на номер 4. Започваме. Трябва сега колко повторения ще станат. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Девет. Десет. Единайсет. Дванайсет. Тринайсет. Четиринайсет. Петнайсет. Шестнайсет. Седемнайсет. Осемнайсет. Деветнайсет. Двайсет. Много повторения на бат. Силата за тежестта намаля. И подрежда подрежда, мускулите ще са доста стегнати. Но не е този ефект, който определено се постига с штанга, с която може да направите не е повече от 10-12 повторения. Но все пак положението е такова. Няма възможност да ходим в интензивна да тренираме. Но това не означава, че трябва да прекратим своите тренировки. Тренираме с въздушни материали. Преди време, лично аз съм тренирал с собственоръчно направена штанга, която се даваше един прът, дървен прът с две касетки отстрани, допълни с тупли, с някакви железа. И така тренирах. Така че винаги има начин. Ще имам почивка. И пристъпваме към последната серия. Номер 5. До отказ. Започваме. Сега. Едно. Две. Три. Четири. Както отдолу. Пет. Шест. Седем. Осем. Девет. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. И това беше последна серия за бедра. Готово. Запомнете, че имам по-хубави упражнения за натоварване на мускулните групи от базовите упражнения, като за бедра. Това е клек. За гърди, това е повдигане от лек или лицеви опори.
кои са следващите упражнения, ще научите по-нататък, когато отново водя тренировка. Мислих да включа и напади, обаче смятам, че няма смисъл, ако са се влагали във всяка една работна серия, така че може и без напади. Напад, в принцип, представлява това упражнение. Това е нещо като полуклек и се използва за напомпване утре следващата упражнение цяло. Но пак казвам, достатъчно да прави само базово упражнение, тази замрена ситуация и нещата ще са напълно окей. Преминаваме към гърди. Как да напомним своите гърди, да стегнете. Единственото упражнение, което е супер рядко в случая, може да сравнявам на гърди, това са единствени опори. И пристъпваме към 5 седмици опори до отказ. И серия номер 2. За целта, на който мускулните гърди са му слаби, може да изпълнява този вариант птици и опори, конец на колене и това е упражнението. Но по-натоварващия вариант, това е птици и опори, задърнат птици и опори и започваме. Едно, две. Разбира се, може да започнете с тези, когато се преминавате на колене. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Така. Аз като силов тревоец нямам издържливост, но имам здравна сила. Тоест при нас е съвсем нормално да направя едно упражнение с много голяма тези за едно, три повторения. Но когато стане дума за издържливост, няма вече ние да се не раздвижим достатъчно нашите мускулни вълна, понеже в силата е бой, главно се стимулират белите мускулни вълна. Които нямат издържливост от червените, но има много импулси, нервни импулси, които дават голям заряд и оттам ти виташ много голяма тежест. Почивам се още малко, може да разтегнете гърдите, ето по този начин. Така, почивам още малко. Ето, дори първа серия, гърдите ги също вече напомпани. Тъй беше сега още 4 серии. Така че преминаваме към серия номер 2. Дишаме, издишаме, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ух! Включи серия номер 2. Отново се разтягайте. Плавно, когато разтягате, винаги разтягате плавно, за да бъдете мускула отправени, също важи всяко едно упражнение, което изпълнявате подаване на силата си. Тренировка, движенията да бъдат плавни. Представете се едно, че играете брус, танцувате плавно. При Шварц с него едно време ходил на балет, за да може, когато позира, движенията бъдат такива определиващи, по-плавни и така много съм плавал в случая по тренировката. Много добре, по-качествено и съответно ефективно резултатите и бъдат по-бързо. И преминаваме към серия номер 3, без се спотих. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, 8, 9, 10, 11, 12. 12 има отказ. Чакат на още 2 серии. 2 серии да си го поли. Не забравяйте на дъгата на базовите упражнения. Правете си след всяка една силова тренировка. Крос.
който може да бъде дори на място на светичите и да се обикарате, имате много по-голямо пространство по вас или пък по вас, понеже в парковете е забранено светиче, много вирус, поне така казват, но би да ги има място, където тичите. Така че, правете базовите упражнения, при най-добрия вариант да правите по една мускулна група на ден на Макс, като включите серията и повторенията, така че правите само крякане, правите 10 серии до отказ, след това отивате и си правите крос поне 5 км, поне 5 км, 10 ако правите, ще е супер, 15, още по-добре, но това е нека да бъде максимума и ще видите, че като свърши тази карантина, ще имате много добра форма. Преминаваме към четвърта серия. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ето както вижда издръжността ми пада, нормално. Продължава се влага на макс. И последните състояния са наистина най-важните. Тогава мускулатура се натоварва максимално за почина. Получава се по-големи към скъсване на мускулни възенца. И оттам започва, така по време на ключи, те се възстановяват благодарение на вътрешните, които подавате. Така че храната е много важно. Също, тренировката. И така мускулатурата става по-голямо и по-силно. И оттам ще става този красивият вид на мускула, който няма как да бъде направен. Към само с крос и с някакви леки упражнения до отказ, да имате красиви мускули. Така, да, още една серия. Още една серия, да стегнем малко. Така, и тренираме към последната серия. Ето колко си договори ще стана. Трябва да ги да споделите в коментар колко най-много си ви опори да правите в една серия, както колко най-много отлегвате. И така се мотивираме и друг. Започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Уха, 10. 10. Повторение. И с това тренировката ни за днес приключи. Както виж, тогава тренировката е интензивна, не необходимо да правите един куп упражнения, просто правете едно на качествено, държете се на макс и оттам резултатът ще стане много яки. Това беше днешната тренировка за бедра и гърди. Не забравяйте да бъдете позитивни, въпреки всичко, негативната информация и я изхвърлете в кошчето. Зареждайте се позитивно, както правя и аз. И се хранете на всеки 3 часа. Let's go!